Здравейте, скъпи приятели на Spiral Fashion! Дойде време да разберем кои са печелившите от тази годишната ни новогодишна томбола. Наградите са 3 ваучера на стойност един от 30 лева, един от 50 лева и един от 150 лева за пазаруване в нашия онлайн магазин spiralfashion.com. Нека не губим повече време и разберем кои са щастливците тази година. Разбъркваме добре. И първият, който ще се радва на ваучер от 30 лева е Десислава Гацева. Честито, Десислава! Следващият, който ще спечели ваучер на стойност от 50 лева за пазаруване в нашия онлайн магазин. Внимаваме да не излезе някой от купата. Следващата награда отива при Силвия Кофова. Силвия Кофова. Честито и на вас. И голямата награда, ваучерна стойност от 150 лева, отива при Виолета Динева. Тя печели ваучер на стойност 150 лева. На печелившите честито, ние ще се свържем с вас индивидуално, за да ви уведомим как ще получите вашите награди. А на всички тези, които не успяха да спечелят, могат да влязат в сайта ни spiralfashion.com и да разгледат нашите промоционални продукти, които, уверявам ви, не са никак малко. Заповядайте и разгледайте и новите ни продукти.